Това е 26-та ми самостоятелна изложба. Този път показвам една дълга серия от композиции, в които интерпретирам форми и чрез тях се опитвам да предам определени идеи и послания. Повечето се вълнувам от така, онази менталната страна на картината, не толкова визуално да създава някаква експресия, тъй като в моите картини няма тази игра с цветове, характерна за живописта. Не, че това не е живопис, но тя е постигната с най-прости средства. Текста е част от картината, тъй като структурата при моите композиции е така, подреждането на материали, повърхности и текста, вербалната страна на, така, на битието, въведена в тази визуална структура. Да бъдат заедно, това е друг тип картина. Намереният предмет ме провокира към създаване на композиция. Но при мен тези предмети, те са повече като метафора. Метафора, която да събужда някакво любопитство. Децата са много добър регулатор за дали една картина е станала. След като при тях има любопитство и те са заинтересовани, това е добър знак за мен.